огромно спокойствие изпитвам, както когато влезеш в църква. Едно смирение пред чувствата на близките. Защото се поставям по някакъв начин на тяхно място и така. Хората го усещат това, то е някъде дълбоко скрито. Това ми носи на мен огромно удоволствие, защото правя това, което винаги съм искала. И всеки оставя от собствената си енергия и когато тя е положителна, тогава и самия предмет излъчва и могат да припознаят моето изкуство с техните близки хора и това да им носи някакво удовлетворение. Защото всеки има различни естетически възприятия и очаквания. И ако аз мога да покрия, за мен това е изключително важно.